С жребия на тест нещастни двама и спора бащин към страстта им глух, в хода на минутка тази драма ще занимае тънкия ви слух. Това е Девин, а това Девина, разделени от рафтовете в магазина. Нов ден обикновен съдбата ги събрала. Знаете, любов, целувки, ала-бала. Девин и Девина, неразделни вече били влюбените ни двамина. Подкрепяли се те в студ, в мрак, по рафтове и плотове и радвали се на свещения си брак. Но съдбата често си играе с нас, отнели Девин, останала сама Девина, щот водичка искал да си пие на господина. Захвърлен бил героят наш, като ненужна вещ, ритън, мачкан, пороган, търсещ рециклиращата пещ. Усети две очи в него да се взират, ръчичка малка го повдигна, защото знаеше детето, че бутилките разделно се събират. Постави го в трубата и що да види там, в тъмнината, взираше се в него скъпата Девина. Отново бяха заедно, макар за кратко. Но нов живот им подари детето и завършвам тази строфа, като ги изхвърлим в правилната кофа. Новата рециклирана бутилка на Девин изворна. Бутилка направена от бутилки.